Номеро не игра. Нас 9. Приближаваме. Вече, както викат българите, това вече е черешката на тортата. И как викат белгийците, майонез об да фрит. Майонезата върху пържените картофи. Паднахме на 5,49 км и сега мислиме 10-я да го изпринтираме, защото сме много свежи и има яко сило в нас. На всички ще пожелаем много здраве, щастие, любов и най-вече спортно дълголетие. Аре, те отваряме крачка. Лекичко. Да го удариме на 5,30. За Боби. Специално за Боби. 10 км челендж. Друго е да имаш и младо лъвче да те дърпа. Още 720 метра.